И памети на двамата. Здравейте, аз съм Касилка Костинова, за който ме познава. Пиша проза и поезия, понеже Ивайло каза да не сме мързелували цяло лято. Не съм мързелувала. Имам нова стихосбирка, третата подред. Да, няма още премиера, следващия път може би ще обява. Така че иначе имам издадени, аз пиша освен поезия, пиша фантастика, имам издадени романи там и общо взето се получава, че малко ги редувам роман стихосбирка. Жени на милиционер. Да, точно. И аз това се замислих. Първото, което ще прочета, Петя ме провокира с това, което изсвири. И изведнъж се... Е провокатор. Абсолютно и реших, че това е нещо, което просто се връзва с музиката си. Есенно вълшебство. Лъчи танцуват от златните листа и вятърът нашепва рими в клоните. Цъфтяща в ярки багри, есента вълшебен миг от себе си отронва. Как искам да запазя този миг? В хербари детски не иде да го скрия и тайничко в сивите си дни да го отварям, с црянка ме опия. Да вдишам слънце в октомврийски ден, в целувките на галещата есен и тихо, с магически рефрен, минути щастие да града понесем. Браво! Не остави душата си да плаче сама. Покани я и слушай я тихо. Приседни край скръбта й с чаша вино в ръка и сълзите й с обич покривай. Остави я да хлипа мълчаливо край теб. Всеки стон е натрупана мъка. Неизказани думи, неизпълнен обет. Несподеляна с други разлъка. Не оставяй душата си да плаче сама. Не осъждай скръбта й сурово. Поплачете си, двете, поплачете в нощта, сутринта се засмейте отново. Браво! Нещо по-весело. Каза от миналото лято, особено за август месец общо взето е нещо подобно. Фотосвят. Замря социалния живот. За отпуска е време. И само в личния ми блог самотна статия дреме. Днес няма кой да я чете. Светът е фотовлюбен. Секунди само ще се спре пред струпаните думи, а после ще затърси пак изгодни резервации за някой екзотичен бряг и старите каваци. И ще заснема всеки миг от битието лятно, за да се знае в бъдни дни, че е прекарал приятно. От снимки мрежата пръщи, от залези, морета, деца на пясъка, бащи и в полет самолети, коктейли с цвят на папагал, омари, ръковини и кой каквото е видял и кой където минал. Потънал в снимки, комикс цял е днеска интернетът. А казват, няма го оцелял без селфите човек.